хора, на SpeedX. Така, днескашния епизод на Competitive ще видите една много забавна компетка. В началото тя беше супер гадната, тъй като съперникови отбори играеше супер стигнато и ние нищо не можехме да направим, излагахме се, въпреки че играехме също силни Master Guardian-и, както обикновено играем. След това обаче се случи нещо, което промени играта. Може би и ние самите като се стигнахме, като почнахме да играем по-добре, се получиха нещата. Пожелавам ви приятно гледане на клипа. Да се посмеете малко, тъй като е много забавно, бих казал. Особено като обърнахме по времето, всъщност не го обърнахме до края. Но както иде, приятно гледане. Дайте палец нагоре, ако ви хареса. Мото чик, то ти пада е за левичари. Танашко? Оу, шит, брат, те заредиха, пък ние някакво само трима заредихме. Ух, брат, Тосо, как му хвак глава му наби. Пи кофа с USP молеца. И са, брат, то... Хелло, тим. Let's not go mid. Защото на мида... То 100% ще наби да и ще уби всичките на мида. Ето, брат. Аз... Давай да ги взим на... Благодаря за бомбата. Знаеш ко? Яма бусни. Чакай сега. Кво? Я слизам и долу. Има един на мид на врат. Браво, бих ще го доля. Един на удясно. Давай. Един отдясно, един отляво. Чакай, някой тук да видя. От мейна трябва. Ха. Бомба, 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 взмикна. Къде е тоя? Ето го така. Отляво на кутия. Да, видях. Майка му стара! Разсиях са! Отдясно на кутия един. Фък. Добре, добре, добре. Давай към Ато. Добре, аз обаче гледам на дроп. Я тук кое мора хубаво скач. Уан сайт. На сайт ли има? Добре. Айди, пушните го. Бот. Фак! Ласт, хайвай. Майко, брат, сках да се кача да го отложи на ония. Отзади ме убиха от стъбе. Нищо ни правя. Но... Е, убих всеки един фраг. Убих го тоя горе. Той не мога очакваш. А, файнали малко калашнич. Ма нямам... Аз обаче ще продължам да играя с каквото. Да, добре. Значи, yeah. Айде, давай, плантвай ти! Чакай. Да, добре. Да, да. Ма гли... Остоя... Глия нагоре, глия. Да ги не дошнеш в гръб. Аз ти как че работя, човек? И да, брат, ама защото ти поглеждат надолу и зато им. Да. Зато и първото нещо вече, като пушкам така, ще е да погледна надолу. Поглеждам напред, надолу и наляво веднага. Да. Дай флашка да взема. Ей, смок! Добре. Аз исках. Ми е там флашка, пушкам. Чи склас? С галел. А, добре. Пушка един, под мене. О, брат, 7000 имам. Перфе. О, ще може да ми дропнеш на АВП-нец. Чи дропна главата. Имаме АВП. Две АВП-та даже. Няма нужда от 3 АВП. О, ти си няма пари, наистина ще трябваш да дропна. Нищо. У нас тук да купих много раути. Бусти близко.
Добрий хубав смок. Саме? Сорт. Гордо. Що в метлях пробно? Опа, ще бустат на венчу і 100% ще бустат на венчу. Добре. Вент, watch out. Какво? Watch nave, watch nave. Go E, бляд. One mid, one B, problem. Go, E is clear, E is. На Б чувствам, аз съм с бомба. Найс. Го. Фонтов за мейн. Другия, последния, трябва да идем или тръг. Пък може и от мейн да дойдем, не знам. Чеш мейн. И не си ех звезда, не мъй срам, взех два фрага и плантнах бомба. Попой чискат. Е, сега вече ще е хубаво да ми дробнеш. Сериозно ли аж пари? Да. Мерси. Умя ли? Да. Да, оня му набих две кофи с P90. Почти, почти до това. Бърка флаш. Окей. Смокнаха. Аз смокнах. Ние смокнаха за гаража. Аха, не ми. И тук се смокна, да? Къде ще играем? Найс. О, брат, той ми изкара къла за първият път. Къде да ходим? Окей, нормайд. Оня стои, брат, на атома. Бъдто чисто ли? Не знам. Wait, wait, wait. Дитос, ти са... Тук да е за нея. Оценаш на флаш не според мен някой. Според мен ще се кача на хелън. Не. Той не посъгнава там. А да, кача с на хелън. Фак. Last heaven. Можеш да кажеш, че е хеван, че са двама хеван пич. Хюртит. Да. Той ще си ева човек. Е, аз умрях, брат. Той бъл цели. Ама аз дих звезда. Зеджа ти, ти. Имам 7к. Той път ще метна смолка, като хората, защото... Защото предишния път вместо смолк метнах флаш. Чакай, не хаш да го смок. Не хаш да го смок. Кога го смок? Аз ще смок на... нещо. Стоя с това. Там не знам къде ще чили. По-скоро ще чили към... Ама ли някой за буйства? Давай, влизай! 3, 2, 1, влизай! Ей, ей, ей. One on the right. Right? Didn't you see him? Даун. Брат, казах му, че е в гръб. Мейн, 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 мейн. Ще му трябва нищо. Нямаш пари. Окей. Взимам мак десятка, брат. Няма. Пушкай. Дай да ги пушнем по бърза технология по гърб. Don't drop it, KK, please. Е. I will play with tech. Дай, брат, вземай калашника. Иначе той, ако искаш. What the fuck, какво правя аз, бе? Що съм трети? Ела, тук има това. Добър. Мисля, че няма да е добра идея. Нищо. Ама, брат, двама са. Двама ли? Фак, убимал! Единият от ясно гледа, другия гледат за буст. Go B, go B, go B. Не пушкай отгоре, дясно, един на врата. Two mid, two mid. Един на гараж, брат. Колко долу, колко близко минаваш. Още един явно да се спря. Браво, те ще тръгнеш пушкат бавно. Чакай, че мама ма едно. От дясно на върмите.
Хайде там. Ето го пали. Окей, те останаха с ботове, човек. Ушит. Да, по-добре. Тоня гледа с сити, ама да плътни ти бомба. Плътни ти отзади, защото да... Гледай горе, Хеван, гледай клип. Чакай, аз съм мавка в клип. Той един стан, брат. Мисля, че е в CT, ба. На кола, ма е. Да, на кола е. Да. Може да метнеш... Уу, аз съм го оцелил, кво? Колко? Той на колко е бил той, а? 85. AK-47. Човек, виж, те са един човек и 4 бота. Идеално. Ма той е тот... Перфектно, перфектно, да свършим по-бързо. Да. Те не се отказаха. Как не аз се отказах, ми ги саднах. Идем отляво. То с направо ги изкърпи. Айде, Мити, това ще бомбите до съмена. Опа! Къде? Намите отясно. Добре, целил съм. Браво. Е, брат, два си стават! Два. Ами тите, брат, са били на... Единия пак е бил 85, май. А не, ето ги, 111, 25, 68. Брат, ти е пак дилесното, пушкат всичките мит, брат. Не дай, защото съм бутър, човек. Ама не ми дай тая бомба. Ама у ние, брат, ауто, брат, сел. Бах ти очиста. Брат, аз ще съм леко по леко афка, човек, защото чета. Аз между от на такава позиция съм перфектен. На втора. Ма някой да ме пусни. Съм афка. Аз... Ти са два, всички на мит. А брат, цялото ти за мит. Чакай, че бях трябва да бихлфам лудак. О, брат, ниги, минахме. Имам АВП. И аз имам АВП. О, Макси, ми са ми мъши. Трябва шецил. Добре. Е, пак добре играят като... А, двама са сега. Фък. Сега са двама. Да, сега ще разкатат леко това. Най-важното е, че той е който... Който го няма е супер, че го няма. Най-добре е така най. Булст. Е, брат, сигурно сега се бучат. Аз ще да булстам, добре. Не, някой... Чих, нисме, тази там е. Булстай, булстай, приятел. Долу идем. В момента буквално не дадат безплатни пари, човек. Ама брат, всички са на мит, бе! Един на вент, one vent. Добре. Брат, ни оцели трима човек по мида вървят. И аз убих и не можах да убия оня с голка. Аз с колко съм го оцелил? 75. И накрая брат с бърз скок убих 50-то. Още веднъж да набулстнеш. Добре, бе. То някой друг да набулства, брат, защото аз скачам и аз горе. Давай, брат. Бацай, давай. Не, бе! Дай ми, чакай, аз... Хубо, сам си. Сега ще почитам... Айде, извадих ауто парти. Сам ли съм пут? Брат. А, кого ще пушкаш, бе, мишка? Не си сам. Давай. Кво? Да, масавич. Спокойно е, подсигурено е всичко, бе, спокойно. В гръб не убиват, няма проблем. В гръб на целиха. В гръб на целиха, в но... Нищо е, няма проблем. Трябва да пишем. Те като те видят, че си миги... А, ноу! Добре, няма да се вредат! Хъло е! О, шит!
Няма да са риднат. Битка до края, човек. Ми супер. Не, това между от него ще гля. Ох, майко. Пак ли са в чиспаун? Къде са? И сега дойде. О, чакай, че бомбата оставихме. Ама ние скоро ще дойде в чиспаун, не съм да се знае. Тук ти е проблема. Всички са го в скуйки, бе! Идва един пушка. О, скуйки! Още един. Мисля, че е с АВП. Майко, брат, всички тях с койки ми идват, аз убих един, ама един бе и с нова. Ни брат, всички тях ВП-та, те глупките с прости оръжия. А, а що съм втори? Ама аз чето такова, аз... Нищо, нищо, нищо. По-добре съм хамлят, втори, брат. Мога пък случайно да вдигна. В момента чета хамлят, човек. Браво. На компютъра. Докато играе. Много. А сега след тази сигурно ще спра. Аз ще чета по-добре. Какво ще чета? То няма кога четеш точно по това. How to become a hangman, Google, please, fast. Брат, сега всички мит. Айде бързо мит. Let's go, мит. Let's go, мит. Ама ти тук. Е, брат, кога ги направих? Ей, крадец! Нищо, майка ми стара, не взех никакъв враг! Нищо не взех! А ги оцелих 29.15. Айде пак мит. Да, мит again. Let's go, nice. С... Let's go. Ама без смок и така. Е, бе, късно го каза. Брат, ти го пика, бе! Нали без, нали на айфо, бе? Да. Опа, галил. Брат, малко ги саднахме. Please kick Banjo. Ама с това не имам най-шик. И аз бях на найф, сам дед метнах смолкове и гранати. Да, ама аз бях днес на който всъщност на пей. Добре, най-хам найф сърва. Най-де това да е найф сърва. Кой го мет по смолков сега? Аз ще ма накара, че... Йо! На мит ма. Майка му. Ту мит. Ето и сега ще им дарем един от сега. Ай сега ще го... превъзмогнат. Бомба е дропната. Да. В гараж са, брат. Един остана още. One more. Майко не го уби! Ой, чпейкинг. Взе ли е бомбата, приятел? Аз бяга, брат, на. Ще плати бомба, смятай, брат. Аз заради, заради това, че вземах ти пистолет и не мога нищо не направи. Пак съм четвърти. Аз съм последен, тъй че не съм. Да, ма че не играеш ме това. Аз сега ще ги ще направя мазалото, ще пушна гараж. Виж ма, виж, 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 виж. Трябва видя. Си, с... Без оръжие, добре. Снигер.
A main. Opa, čak, já jsem to tady zkušmá, brat. Já zgyl bych dvama, brat. Já se bych trma, člověk. A jde jedině, brat, já zastavím mačo. Já še mi dropni, že má. Chcem se boostat, brat, smětej. Chcem se boostat. Ne. Udarě! Sorry. Kobi! Arve is a mid mini guy. Hey, hey, vrat nam malka je 50. 50 HP. To je ne, to je zima bomba, to je. Няма много варианти. Уби го, бе! Ей, четвърти майка, стара. Ей, така! Виж кой ти дропнаха! Йес! Файнали, брат! Ей, добра игра. Тъс ви хареса, брат. Не знаеш на чит. Вале! Главкейс. Гол четворки, брат, тия. Я всичките гол четворки, аз някаква гол двойка. Лемал. Бих гол четворката. Доволен съм. Клипа да ви е харесал, ако е така, дайте палец нагоре и се абонирайте за канала ми. Не забравяйте най-евтиниши игри, CS-ове, ключове, скинове, Kinguin, линк долу през мене като мините, по-евтина цена, така помагате на мене и на себе си. MagicDrop.ru. Отваряте си кейсчета, парички, марички, отваряте кутийки. Може да ви, да ви се падне нещо хубаво. Гледайте клипа към Magic Drop, ако ви харесва. Аз бях SpeedyX. Лек ден на всички!